Време е за сблъсък номер 2. Арда срещу Хебър в една изключително любопитна среща между два отбора, които трябва обаче да потърсим позитив в изиграните 6 футболни полувремена в първите 3 кръга. Последното бе най-силното за Хебър. Второто на двубоя срещу Славия. Буквално преобразен тим на Веселин Великов тогава. Петър Дебърлиев в рамката на вратата. Борислав Цонев с шут, който изглежда опасен. Намеса от Петър Дебърлиев. Арда, подаването към Станислав Иванов поне към момента изглежда добро. Опит за малко по-нестандартно одиграване. Има ли съприкосновения в наказателното поле? Поне според главния арбитър Мариан Гребенчарски отговора е да. Гледаме повторението. Дали Борислав Цонев достига първи до топката или дефанзивния халф с номер 15. Ако Цонев е футболиста, който играе с нея, то след това Тонислав Йорданов срещу Петър Дебърлиев. Внимание! Удар на Тонислав Йорданов и намеса от Петър Дебърлиев. Даването на Петър Дебърлиев. Коректна позиция от стража на гостите и наистина изключителен рефлекс. Вероятно и очакваше точно там да бъде пласирана единствения бранител на Хебър, който усети какво може да се случи. Велковски сега с страхотен удар. Арда има превъзходство и тактическо и игрово. Това обаче не означава нищо, поне към момента. Станислав Иванов открива резултата в 37-та минута. Точно в момента, в който говорихме, че преимуществото на домакините не се изразява в гол или два преднина, Станислав Иванов е на точното място, за да се възползва по най-добрия начин от грешката в отбраната на Хебър. 1-0 за Арда. Олекси Избун срещу него. Юзгюр Баран се предложи. Иван Тилев обаче с друго решение, удар с глава. Последен съдийски сигнал за първата част. Арда и Хебър се оттеглят на почивка при резултат 1-0 за домакините. Станислав Иванов в 37-та минута. Двата отбора. Затова набързо отново припомняме 22-мата на терена. За Арда на вратата Анатолий. Атанас Кабов много настоятелен, успял да отнеме топката. Октай Хамдиев очаква подаване и го получава. Ето го и удара. Тук няколко по-агресивни сблъсъка в средата на терена. Футболист на Арда в крайна сметка Джелал Хюсеинов успя да спечели топката. Юкер Будинов дали няма да опита и удар. Ето го и него. 2-0 за Арда. Юкер Будинов бележи попадение с много техничен удар от 22-3 метра. Не остави никакви шансове на Петър Дебърлиев, който, струва ми се, не успя и по най-добрия начин да види летежа на топката. Така или иначе, в 53-та минута аванса на домакините. На ход е Хебър, а игровите действия са все по-динамични и интересни, струва ми се. Гамаков с добро подаване. Кристиян Андонов в наказателното поле. Намеса от Анатолий Господинов. Рутинна такава, но все пак терена. Кабов. Много технични действия от Атанас Кабов. Дали отново ще опита удар? Комбинира със свой съотборник. Ето го изпълнението. Тук се е получил рикошет. Отново Борислав Цонев. Финт. И възможност за удар. Ето го и него. Спасяване. Лукович добре към Фонкю. Той влиза към наказателното поле. Не се реши обаче да стреля. Вместо това Набил Макни вкарва своя трети гол в родното първенство. Ефективността на 22-годишният тунизиец е повече от впечатляваща. Първия момент, в който му бе оставено пространство, той го използва по най-добрия начин. Хебър се връща в двубоя. А четвъртия кръг в ФБ и двама оставени свободни, именно Чинон Сулфор, най-добре пласиран удар. След това възможност и намеса от Анатолий Господинов в 89-та минута. Кабов
Опит за удар. Точно изпълнение от Атанас Кабов. Сякаш Фонкю. И това подаване няма да бъде успешно. Арда ще спечели и второто си домакинство от началото на сезона, уважаеми зрители. Първото спечелено с 1-0, второто с